Запишете си заглавие кръг, лице на кръг. Записахте ли заглавието? Да. Отдолу първа точка си запишете кръг. И сега ще запишем какво е кръг. Пишете. Част от равнината заградена от окръжност. Част от равнината, заградена от окръжност. Това представлява кръга. И част от равнината, заградена от окръжност. След което ще си извадите пергелите и линиите. Добър рефлекс. Благодаря. Чак не можа да повярва. Ами, повярвай. Така, както съм ви обяснил да правите окръжност, с пергела разтваряте го на 2 см. Острото да е на нулата, писеца да е на 2 см. И след това си правите една окръжност. Аз ще я направя на ръка. Направите ли всички? Забиваш острото. Острото се забива и въртиш. Така. Само че си не си измерила 2 см. Това, което се разпълва е много повече от това. Така, след като направите окръжността, ще я заштриховате. После, за домашно вкъщи, ще попълните тетрадките, като кръг го пишете в първата колона, текста във втората колона, а окръжността с заштриховката я правите в третата колона. И имам няколко въпроса сега, за да съм сигурен дали разбирате разликата между окръжност и кръг, защото има разлика. Така, ето това, което правя, е окръжност. Множество от точки, равно отдалечени от една и съща точка, която се нарича център на окръжността. Ето е въпросната точка. Това е окръжност. А ето това, което правя тук в момента и го запълвам, ето това се нарича кръг. Има разлика. И вие трябва да я знаете. Най-малкото, което е като го видите, да знаете кое е окръжност и кое е кръг. Дори да не помните формулировката. Това е окръжност, това е кръг. Кръга има пълнеж, а окръжността не. Ясно? Втора точка. Само още да питам нещо. Втора ред на мисли.
Нали окръжността е множество точки равно отдалечени от една и съща точка, която се нарича център на окръжността. Нали така? Това можем ли тогава да го наречем окръжност? Не. За тези, които обаче не разбират, да поясня. Ако това е центъра тук, замислете си. Вижте сега. Ето това разстояние, дали е същото като това? Казва се, че всяка една точка трябва да е на едно и също разстояние от този център. Смятам, че всички забелязвате, че ето тази дължина ще е по-голяма от тази. Обяснявам го това, защото в някои от предните класове имаше ученици, нали, които казаха, че това е окръжност, което нали, не е вярно. Заради това го давам като пример. Така, втора точка си записвате лице на кръг. И формулата е S е равно на π по R на степен 2. Като отново, тетрадите, които трябва да си водите, това го записвате в първата колона, а това го записвате в третата колона. R на степен 2. Разчита ли се? Да. Π по R на степен 2. После имаме трета точка упражнение. Готови ли сте? Отваряте си сега сборниците на страница 57 и започваме да решаваме от задача първа. 57 страница сборниците, задача първа. Прочетете си задача първа, помислете. Калаян е много тъмък за днес, обаче. Еле? Еми, защото това изглежда мързележка поза. Право, познаш ли? Не съм познал. То днес ли не е такъв май? 57 задача първа. Да я прочетеш. Няма да излизате на дъската, защото камерата днес ще работи. Само ще четете от място. Чети. Само по-силно, че не чувам. Трябва да казвам решението или какво? Не, да прочетеш условието. Намерете лицето на кръг с радиус R, с радиус и диаметър, ако пи е равно на 3,14. Това е условието. И после в по-точка А какво пише? В по-точка пише, че е равно на 5 дециметра. Добре. Това го пише в по-точка А. R е равно на 5 дециметра. А в самото условие на задачата пишеше, че π е равно на 3,14. С това се опитват да ни подскажат, че ние накрая, след като пресметнем, трябва и да умножим по 3,14, а не да го оставим по начина, по който съм ви казал, че може да се остави. Нали, число по π като крайен резултат. Тоест накрая ние ще умножим и по 3,14. Какво се търси? Лицето, нали така? На кръга. Нали така? Само, че в допълнение тук ще търсим също така дължината на окръжността и диаметъра. Тези неща също ще ги потърсим. Така, за лицето формулата, слушам. Е равно на π по 1/2. Да. И е равно на 3,14 по 10. Не по 10, сега припомням. Сега, ако имате 7 плюс 7 плюс 7, накратко това как се записва? Велислава? 7 на трета степен.
Не. 3 по 7. Това сте го учили от 1 до 4 клас. И миналата година бяхме взели, че 7 по 7 по 7 накратко може да се запише ето така. Има разлика. Когато събираме, пишем по този начин. Когато умножаваме, пишем с степен. Ясно? Значи 5 на 2 колко прави? 25. S е равно на 3,14 по 25. Хайде сега смятайте. Мария? Аз получих 78,5. Точно така. 78,5. Квадратни дециметра. Сега отиваме да намерим дължината на окръжността. Формулата каква беше? Който не помни да се види в тетрадката. Формулата за дължина на окръжност каква беше? Само един си спомня. Двама, трима. 4 си спомнят, останалите не помнят. Василе? С е равно на 2 по R. По R. Добре, С е равно на 2 по... Тук няма да въкарам да умножавате по 3,14, по R е 5. Тоест за С получаваме 10 пи дециметра. Диаметъра, формулата каква беше? Биляна? Да е равно на 2 по R. 2 пъти по R. Тоест трябва да сметнем 2 по 5. И за диаметъра получаваме 10 дециметра. Въпроси? Не. Отиваме после в подточка Б. В подточка Б какво ни е дадено? Мария? Даден ми е 2 по 7 см. Не чух? Даден ми е диаметър, който е 7 см. 7 см. Тук важи същото условие за пи, няма да го пиша, трябва да намерим лицето. Другите неща няма да въкарам да ги търсите тук. Сега, за да намерим лицето, на нас ни трябва радиуса. Ама ние имаме диаметъра. Как ще намерим радиуса? Стефане? 7 Не. Марина? 7 делен на 2. От формулата за диаметър си извличаме, че радиуса ще го намерим като 7 го разделим на 2. За R се получава колко? Калян? 7 лева, като си ги разделим на двама души? 3,5 см за R. Сега отиваме на лицето. Имаме да сметнем π по R на степен 2. Тоест, трябва да сметнем 3,14 по 3,5 на степен 2. 3,5 на степен 2 колко прави? Мария? 12,25. Мисля, че толкова трябва да е. Поне по спомен. 3,14 по 12,25, нали така? И сега трябва да сметнем 12,25 по 3,14, колко прави. Смотрите.
462. Ами, само че това е. Толкова ли получите? Ами тогава, щом двама души са получили, айде няма да проверявам. Освен ако двама души не са сбъркали. Лъжа работа. Колко каза? 38,460. 460. Добре. Квадратни сантиметра. Мисля, че толкова трябва да е. После в подточка В, какво пише за подточка В? Мария? Че радиусът е 3 пъти по-малко от страната на квадрат с периметър 12,12 см. Радиусът е 2 пъти по-малък от? Страната на квадрат с периметър 12,12 см. И пише да закръглим резултата с точност до 0,1. Това последното, което са го написали с точност до 0,1 да закръглим, имат в предвид да закръглим с точност до първия знак след запетаята. Тук R, как ще го запиша? R е равно на 2 пъти по-малко, какво означава? 3 пъти. 3 пъти по-малко, какво означава? Пъти по-малко, значи какво действие имам? Деление. Делим на колко? Това 3, къде го пиша? Отляво или отдясно? Отдясно. А тук какво да запиша? Вляво от делението какво да запиша? 3 пъти по-малко от какво е? Как отбелязваме страна на квадрат? С каква буква? С А. И е казано обиколката на квадрата колко е, нали? Колко е тя? 12,12. Каква мерна единица? Добре. Трябва да намерим пак лицето. За да намерим лицето ни трябва R. Ама виждаме, че за да намерим R ни трябва A. А как ще го намерим? Да. Дигай ръка. Получаваме колко? Мария? Не. Не. Числата, които каза, присъстват. Ама не е точно толкова. Коце? И това не е вярно. Бождава? И това не е вярно. Не. Съжалявам, но се научите да търпите на мен. Не веднъж ми се ходи до тоалетна, но сте се сдържат. Значи не е 3,3. Не е точно 3,3. Малко по-различно е. Значи, това е една често срещана грешка, която я допускат учениците. Велислава? 3,03. И да обясня защо. Защото виж сега, 12 делено на 4 е 3. Ама после трябва да разделиш единицата на 3. Ама единицата не можеш да я разделиш. Затова пишем 0. 3,3 см, толкова е страната А. Нали така? Добре, сега вече можем да намерим радиуса. Тоест 3,03 делим на 3. И колко се получава? Едно 1,03 см е радиуса. Сега вече търсим лицето. Правилно. Как ще намерим лицето? Формулата каква е? Велислава? Значи пак ще трябва да сметнем 3,14 по 1,01 на степен 2. Първо, кое ще сметнете? Колко? По колко? Кое ще сметнете първо? Марина? 1,01. Да, точно така. Айде смятайте. Кажи. 1,01. Кофта тръпка ще
Така смяташ. Мария? Аз получих 10,201. Не е 10, ами 1 запетая 0, 2, 0, 1. Колко знака трябва да има? Другата част 4. 3,14 по 1,0201. И сега смятайте 3,14 по това, което пише там. Числа. Такова е положението сега. Има и такива задачи. Аги? Аз получих 3,203,1,4. Да, толкова е. 3,201,134 ли каза? Да. И тук бяха казали с точност до 0,1, нали? Да. Тоест точно до първия знак закръгляме. Получаваме 3,2 квадратни сантиметра за лицето. Въпрос има ли? Отиваме на подточка Г. Какво пише в подточка Г? Мария? Прочети я, да. Т е равно на 3 пети от обиколката на равностранен триъгълник със страна 4,5 см и за да добиете резултата с точност до 0,01. Страната на равностранен триъгълник колко беше? 4,5. 4,5 см. Ще умножим, казваш 4,5 по 3. 4,5 по 3 колко прави? 13,5 см. Така, сега отиваме да намерим диаметъра. Диаметъра е 3 пети по 13,5. Можем ли да съкратим тук? Да. Да. Съкращаваме. Тук остава 1, тук остава 2,7. 3 по 2,7 колко прави? Бождар? 8,1 см. Намерихме диаметъра. Сега радиуса как ще го намерим? Как ще намерим радиуса? Бождар? 3,14 по 8. Не, радиуса. Мария? Ще разделим диаметър на 2. Да, диаметър разделяме на 2. И за R какво получаваме? Калян? 0,5 см. И сега вече търсим лицето. Имаме 3,14 по 4,05 на степен 2, нали така? И сега тук ще падне голямото смятане. 4,5 по 4,5, после 3,14, то направо жив да не бяга. 4,5 после 4,2. Да, точно. Бождар?
4,05 по 4,05 е 16,4025. Да го сметна ли? Не. И аз толкова по 16. 3,14 по 16,4025. И сега това го умножете по 3,14. Аз получих 1,385. Я пак повторя. 6, Имаш някъде грешка. Сега, няма да го разписвам, поне ще отнеме доста време. Получава се 51,50385. И понеже искат от нас да го закръглим в точност до кой знак? Прочетете, там го пише. 0,0. Тоест, точно до втория знак, до е този. Значи, а пък то всъщност ще се получи накрая 0, нали така? Последна цифра 0, нали? И то в дробната част. Ами аз ще го запиша така, 51,5. Нали, понеже последната 0, нали, знаете, че не трябва да я пишем. Квадратни сантиметри. Толкова е лицето. Въпрос има ли? И сега на бързичко, само да погледнем втора задача под точка А. Понеже ще имате и подобни задачи за домашното, да има една поне като пример, да знаете как да решите. Значи имаме втора задача по точка А. Кой ще чете втора задача набързо? Айде пак, Мария. Намерете поточка радиото на кръг с лице 0,286. Колко? 0,2826 дециметра. Квадрат. Добре. Значи това ни е дадено, а трябва да намерим радиуса. И там нещо е писано за π, нали така? Да. Казано е изрично, че π е 3,14, нали така? Тоест тук иска да ни подскажат пак, че ето това трябва да го разделим първо на 3,14. Само че ще започна от това, от формулата π по r на степен 2. И ако си спомняте вчера, ви бях обяснявал нещо, че това е число. Това е число, което се образува по този начин. Като разделим на 3,14, ние всъщност получаваме, че числото е радиуса на втора степен, нали така? Това ще се получи, когато 0,2826 го разделим на 3,14. С колко знак трябва да измести запетаята? С 2. Значи имаме 28,26 делено на 314. Сега за да не губя време, значи ще се получи 0, и нещо, но колко точно? 28,26 делено на 314, 0,09 ще се получи. Значи пак да преговорим, това, което получих какво е? То е число, ама кое? Какво е това? Моля? Радиуса на втора. Защо? Защото вижте, това беше лицето. Ето, лицето се получава по този начин. Като разделим лицето на π, на 3,14, ние всъщност получаваме радиуса. С едно от лицето махаме π. Значи това е радиуса на степен втора. И сега се задаваме въпроса.
Кое е това число, което като го множа със себе си прави 0,09? Или айде тръгнем от там. Кое е това число, като го множа със себе си прави 9? 3. И тъй като това е 0,09, значи ще е не 0,03, а 0,3, защото като множиш 0,3 по 0,3 получаваш 0,09. Малко по-късно ще ви кача задачите за домашно. Може да прибирате.